Какъв друг е въсен уплива, бе, бате? Оле, ой! Ще се изнегва ли ако го гледам чат? Какъв друг е въсен уплива, бе? Абе, бат, но аз един ден разправям, бате, кой му каже нещо лошо за друмката, бе? Той е много мъжко, че пичага, земене, така нататък, и така нататък. Извърш ми паша клип, бъртле, но уплива се и го храни и него, бате. Така ли, бе? Да, след мене го почва него, бъртле. Той верно ли е говорил нещо за това, че гифват? Са гифтват събове на канала. Да бе, казва, че са... Аз не съм гледал клип, бе, брат. Казва, че са тако. Казва, че всичките са изпрани пари от откраднати карти и давам ви ги на различни акаунти от чужбина да ми давате пари. Е, такива работи, брат. Значи явно, ако Нуба види за 6 часа стрим за целия месец 120 съба, както имах на канала преди няколко месеца, тогава вече аз не знам какво правя. Знаеш ли какъв ме е главният проблем за видеото, дето качих, помниш ли, аз там качих обяснение за първи последен път, дето направих? Да. Дето, знам го видеото. Дето ме банаха от други акаунт и после на първия ден стрим, братле, съм бил направо 800 сърва, среш ли се? Оттам идва целият филм, братле. Голяма гавра, брат, голяма гавра. Той не глупости, човек. Смисъл, голяма гавра. Ами дали долу кой е качил? Не съм. Сега ще го гледаме всички заедно тук. Като цяло е качил дец ципам на Нуба, не трябваше. Не. Е, какво ти бориш? Иначе да те притеснява, нещо няма какво да те притеснява. Той Рошко, братле, е толкова психически пропаднал, че... Аз ще му е в путката Майя. Ай, аз... Нека затварям, че говоря много глупости. Добре, ей, да не ме забравяш тогава, приятно питие ти пожелавам, приятно прекарване, братле. Но щом си в София, задължително се виждаме и правиме заедно всичко, което трябва да правим. Добре, съгласен съм. Само трябва да дойда от Лондон през сисерското дефиле. Да ми не презнава. През Лондон ривър. Ей, чат, чухте го. С думката, очаквайте скоро. Айде, думка, приятно прекарване, братле. Брат, думката е много от имам част, не знам кой му кай нещо лошо да не го бъртле. Аз ти го казах преди малко, единственият ютубър, който гледам неиронично, за да не го гавра на стрим, бъртле, защото ми е интересно какво е качил. В смисъл, аз не си правя труда да намирам много смисъл, бъртле, нищо не мога ме научи този бурсук. Въпросът е, че не мога кажеш нещо лошо за него, братле. Оня като почина, той е псевдопатриот, тук преподава патриотизъм, еди, какво си ебати фалшивия, някакви такива неща. Ой, вика така, но бъде. Да, момчето си ебати, отиде си на село да си живее, прави си, братле, сетъп, че такива по-ефтинко, нали, такива бюджетни неща прави, братле, по края на хората. От сърце, бе, дете се вика, прави си просто, не знам, брат. Нали знаете, той ако го хвана на живо, мисля, аз само ще си ще го гледам. И ще трябва после баба му да му пере гащите деца и насрал. Си пламо. Те ще са нупче. Ето, той не знае. Аз не, при мен не са... Много рядко се случва, защото аз се чувствам тялото, но той няма как да ги знае тези неща. Той е един чуфлек. Чайте да изгледаме нуб кливъра как ме сипва. Да видим. Чакай, за разходка ли, моите момче? Хайде да ходим. Че ходим на разходка. А. Хайде, бе. Той папуняк не бях стримвал от няколко месеца. Той сигурно сега това ще се случи след 3 месеца отново. Изведнъж получавам съобщение в Инстаграм. Виждам, че си говорил за мене. Не ма познаваш. Какво си ми говорил за мене? Искате ли да ви кажа какво съм писал? Стой. Той на всичкото отгоре лъже. Само заслужава да му нацепя кофата, защото лъже. Да, не значи трябва да се моля да тегли една молитва да не се виждаме с него на живо. Нупче, брат, тегли молитви, не знам, моли се там пред баба си, такова е, защото, брат, ако се види... Това друго е фейспекал! С тебе някъде на живо, ще стане много тъжно. Не мога да намеря... По принцип, аз съм човек, къде ги говори тия неща, какво става тук, бе, брат? Ря, той май е махнал от приятели. Написах му, че друга, не го познавам и не е готино, че е говорил за мене. Не съм, нищо лошо съм нямал към него и така нататък, не съм говорил така както той казва. Ама това е 3 месеца след като аз не съм, нямам идея. Аз ви казвам с Друмев, толкова еднакво мислиме за някои неща, бъртле, че аз се изумявам, разбирате ли? И пича ми пише в Инстаграм, бро. И какво говорил за мен, го викам. Искате ли ви кажа кое е тъжното, бъртле, че Дуклива е от 10 години, бъртле, wannabe стример, бъртле, и така нататък, и така нататък, и все още, брато, когато получи съобщение, го вижда веднага в Инстаграм, защото никой друг не му пише, брат. В смисъл, другите хора биха имали, бъртле, проблем с нещата да си виждат съобщенията веднага, разбирате ли? Тук става въпрос, бъртле, че това е най-интересното му съобщение и най-вероятно единственото, което е получило, бъртле, че да го прочете, брато, и да го превъзгласе на стрим, специално да му отвори видеото и да си каже, yes.
днес има какво да говоря, за да дигна пак вилорите с 40 на брой. В смисъл, брат, много е сад, братле, защото знаете ли какво казва Тонка? Това, братле, казва, той казва, братле, много е тъжно да имаш 100 000 сабскрайбера, братле, и да не можеш да издържаш от YouTube, брато, и да ходиш още на работа. Защо това трябва да е нещо лошо? Аз наистина не разбирам. Ама, аз до ден днешен не разбирам. Кой какво го бърка, кой какво прави с живота си? Ако искаш, май 5 милиона сабскрайбера, изкарвай 5 милиона от YouTube, и ако искаш, ходи бъди delivery driver в Just Eat, брат, и доставя пиците на хората като такив. Смисъл? What? Обясни ми как това е релевантно, братле. Как може да имаш 100 000 сабскрайбера и да не се издържаш от YouTube, братле? Как може да имаш 10 години, братле, и да си търсиш работа едновременно, брато, плюс да работиш за някои години, защото не можеш да намериш такава, брат? Смисъл, какво става, бе, брат? Ами, аз мога да ти кажа, само че не знам дали няма да прозвучи много грубо. Не, се тази, брат, няма какво като става. Живееш 35 години и бала ти те издържа и не можеш да си намериш адекватен апартамент, в който аз да живееш, това не виждам нормално нищо. Да мислиш по този начин. Ето няма, обаче не можеш да скачаш на хората за нещо, което ти си мислиш, че те трябва да са направили, при положение, че самия ти не нямаш можеш основата да го коментираш и не можеш, да. Точно. Да, брат, не, аз имам друг възглед на нещата. Аз предполагам, че той помага на баба си. Тук съм реалист. Аз съм сигурен, аз съм сигурен, нищо лошо. Той със сигурност помага на жената, но при положение, че хората могат за такива работи да се хванат, да го хранят и да го солят по този начин, че живее с женицата, по този начин, както това е коз за хората да изливат хейт срещу нулба, примерно, той това трябва да го осъзнава и не трябва по същия начин да излива хейт срещу хората, за кой какво, разбираш ли? Брат, вижте ти па само какво пише. Но бе, добро момче, оня ден пише, братле, това, братле, просто я само хора да го гавра, вика. Брат? Брат, то крайно време е някой да му нацепи камбаната, както трябва. Няма не, смисъл, брат. Брат. Не е така, изобщо, брат. Не е така. Те нали го бяха, биха в люли един път. Ето, това е, някой му е нацепил, братле, си помня. Там мрева тук тригера на стрим, братле. Това е малко, трябва повече. Брат, ще ви кажа. Не, това няма смисъл. Ще ви кажа, братле, че е много. Смисъл, много сте му безпочвени нещата да говори, братле, а още по-прости са хората, които го слушат изобщо, брат. Смисъл, защото за жалост има такива 40 на индивида, братле, разбираш. Не, в интересна истина, аз на нуба. Бро, гръмни се, знаеш какво? Сина ми. Защото е путка. Нали знаете, той ако го хвана на живо, мисля, аз. Само ще сидиш. Думката даже не знам защо му се е запалил толкова, брат. Аз този ден му казах на Друме, викам, брат, по принцип няма смисъл. Де я знам. Дед се вика, съседи сме, братле. Ако е това проблема, брат, на стрим ще влезем от тех. Не е проблем. Ама филма е друг. То е много безмислено, брат. Даже Думката прекалено много му се запали, братле. Разбираш ли? Думката прекалено много му се запали, брат. Ще го гледам. И ще трябва после баба му да му пере гащите деца и насрал. Сеща нупче. Те, че по-хубаво не излиза. Брат, то е нормално. Примерно, Друмев, като никой по никакъв начин така не го е хейтил, да излезе някой отсреща, но няма да и за какво ни глупи. Да, и да се запали, брат. Не, точно. Както аз му се палех едно време, въртле, при 4 години. Просто той веднъж в годината, през всяка година, си говори по едно и също нуба. Той няма какво друго да прави, разбираш. Въпросът е, че ние вече му свикнахме. Просто и го гаврим всички, въртле. Той целият Twitch го гаври, брат. Той преслав го гаври, където се вод приятели, брат. Ти лут ли си, бе? От тая стая, защото няма най-готино. Може пък да се навъртам около София. Може да се навъртам някъде около Люлин, де да знам. И да не би случайно да си оттам. Буквално го. Вече разконсиферирахме защо Друмев е за една-две седмици в София. Ясно. Легендата. А, мерси за гледането, между другото. На разходка, времето е страхотно днеска отново. Днеска реших да се наспи и да не ставам в 5 часа, 5 и половина. Усещам от няколко дни, че не ми е добре психически, а пък и физически почнах много да се измарям. Знаете, че все още ходя на работа от 9 и половина до 6. Снимам всеки ден клипове и просто се преуморих зверски много. Ми спри да ходиш на работа и започни да бъдеш full-time content creator. Натискам и на тренировките и реших да си поспя малко, едни 8 часа и половина да направя. И се чувствам страхотно, трябваше ми, може би дори още един ден не трябва. Утре си отиваме на Елена и дядо ще реагира на татуировката първия ден. Мисля, той буквално, представи си, брат, да използваш цялото семейство за контент и пак да не може да си фултайм контент креатор. Е, бах ти тъжното, брат. Мисля, буквално си представете да изкарвате контент от всичко. Крипто,
Има и кар контент. Кучето си. Смисъл всичко, брат. Баба си. Това не се ли нарича влогове, братле? Да я знам. Ама. В смисъл това не се ли нарича влогване, братле? Да я знам. Ама, брат, ай да върнем Twitch и YouTube 4 години назад. И да се сетим всички как на нуба баба му влизаше постоянно в стаята и той някакви работи викаше, микаше и така нататък. И неговия контент беше такъв. Даже това го имаше в половината клипове на Дулка. Така че коментара му супер, съседката му отдолу. Извишен, брат. Да, и съседката му отдолу, точно. То това му е май най-известното нещо с тази съседка, братле. Да. Аз имам друг въпрос, братле. Аз още не мога да разбера Дулка, между другото, защо все още се опитва, братле, да го държи някой да го познава този човек още, брат. Мисля, да я знам. Да има драма, бе. И пак да. Колегиално. Той не знае, че ми е интересно. Много е важно да гледаш внимателно върху нещата, които ти се случват. И лоустрим, бе, братле. И пак не може, разбираш ли. Еми, има някои хора, дето който да правят, пак не става, разбираш. Трудно. Да. Като тебе, бухук. В смисъл, това е... Той е най-добрия... Той е най-добрия, братле. Най-добрия пример за това нещо 10 години да не мога постигнеш нищо, копале. Той е най-добрият пример, брат, как ти? Не, тъжно е. Кое ти се чупи, кое става? Пиче живее при баба си, има една кола и ще ми говори за full time creator. Той фирма няма, той въобще не знае за какво иде реч. Той в тая стая, ако влезне, сигурно мирише на мърша. Тая стая, като я гледам, не е чистена поне от едно 20 години. Може там, пиче, нали, живее с баба си, може тя да му е изчистила. Става добре, кое не е добре. Ето, например, си камерата оня ден, чупи нещо супер много важно, но пък без него не може да тръгне камерата. Другото оле, нещо, което... Оле, сега знам какво следва. Тук говоря малко по-духовни неща. Тук се беше щупил. И сега ще има простака, понеже той е тотал щета. Сега ще има се подиграе или да прави коментар на това. Много ме кефи, пичо, обаче какъв го раздава Джей Шети също така. Е дръжката на вратата на кола. Какво го раздава? Каква беше връзката с Джей Шети и с Друме, бе, брат? Бате, според мен, Нуб Клива го е получил някъде това име и се надява хората също да не знаят каква е връзката и да никой да не го пита вътре. Значи Нуб Клива със сигурност е фолонал примерно Джей Шети в Инстаграм, видял му е 10 сторита и е прочел, че е направил някога книга Мисли като монах. Ай, чакай, той е много образован човек, прочел го е на английски Think Like a Monk. И вече Джей Шети, Джей Шети. Как? Друмев ама и Джей Шети. Ама това не го лише, че от чата, ме. Майко мила. Някой му го беше написал, май. Колата. Все още е... Да, дипа тук. Единственият му активен чатър. Другия е суши. Да, бе, да. Узваема колата, обаче е нещо малко, което всъщност ми пречи доста. И всъщност, щом такива неща се случват и постоянно се чупят такива... Много мраз... само много мраза някой да лъже. Както той сега лъже в личните съобщения. Написах много формално съобщение. Тренка, без нищо. Да? Всичко друго. Ей, слушай, ще те чукам. Нека си ма хейте, ма не да лъжа. Ще е много тъпо. Много ме кефи как редовните му виори са хора, които го подиграват, братле. Смисъл. Им отпават мои иконки, братле, и той. А, не така. Не дайте така. Ела, дик. Малки неща. Гледа ли унурката? Кой е унурката? Може и да се чупят голи. Не гледам турски сериали. Еми неща. Хубаво е да ви... Плюс две точки за креативност. Не съм го гледал. Видиш откъде идва проблема. Може да си претоварен психически, може да си претоварен... Нямам телевизор, брат ми. Претоварен физически. След това ли ще е Даниел? Чакай. Знам, че е и зенката ли храни? В тези неща. Колко сме спиритуалистични. О, аз какво ви казах, че простака ще се подиграе на това? На това, което казвам. Той е нупка, брат, отворена книга си. Калене. Колкото и смешно да звучи, но като се върна назад, наистина винаги има връзка. И сега просто трябва да открия кое правя неправилно. Май отдавна не съм ми показвал страх. Не, бе, аз му предлагам на нуба, бе. Не. Знам къде паркираш по ушето, ще му удрам ключа. Е, брат, първо мерси за битовете, второ мерси за каското, братле, ако му удариш ключа и гледай само да изчезваш бързо, оня не ти набие долу фенерите, братле, в главата, че няма да има кога те спаси, братле, тия горили долу дед пазат, вече са служили по двама, не знам защо по двама. Наскоро гонили някакъв с някакво колело, братле, имам фети в него и сега вече са по двама, брат, да могат да удрят по-тежко. Нямам идея защо. Нали така правят са американските контент креатори?
Викат ги на боксови мачове. Нупка, нищо не съм ти в категорията, нямам проблеми с това. Излезни от тая мизерна стая, дай да пробваме, дай да видим. Той каква кола има? Той няма ли BMW и той? Не беше ли си купувал и BMW и той? Е, сега ще го видим този първия коментар, че ми е много интересен между другото. Вижте само какво пише тук. Нали знаете той? Ей, тия деца само реват. Друмев пък какво се е разплакал? Прави тапашки влогове, за да взима пари. Дори си направи Twitch, за да взима още. Такива рептири, вместо да ги гоним, ние ги подкрепяме. Жалко, че истината, която Нуба казва, не се харесва на някой. Само когато е написал рептири, братле, смисъл всичко свършва по принцип за този коментар. Когато долу такива хора като Нуба, вие гоните. Ама няма проблем с Стевкича, Друмев и още други падари. Но и в YouTube е, например, така. Пример, Andy Studio. Лайнярчето едно. Кой е това, брат? Газелата и още много... Брат, смети толкова хора гледа, бе, брат. The fuck? Да не говорим за TikTok. За TikTok съм съгласен. Брат, спири тежките медикаменти. Абе, сладкиш, кой ти иска мнението? И уолстрим, бе, брат. И пак не може, разбираш. Има някои хора, дето които да правят, пак не става, разбираш. Трудно е. Тъжно е. Кое ти се чупи, кое става... Пиче живее при баба си, има една кола, и ще ми говори за full-time creator. Той фирма няма, той въобще не си, той въобще не знае за какво иде реч. Той в тая стая, ако... Вижте Дипа какво пише, бе, ей, мистик. Споко нула си направи 5 канала в YouTube и на нито един не прави контент. Оня ден гледам, брат. Влязох да науча от него как се правят тъмнейли и такива работи, брат. Гледам, видя по 100 гледания, брат. Стефан вика, не, брат, някой друг вика, ще крадеме тъмнейли. Влезне сигурно мирише на мърша. Тая стая, като я гледам, не е чистена поне от едно 20 години. Може там, пича, нали живее с баба си, може тя да му е изчистила. Става добре, кое не е. Аз между другото, ако трябва да съм честен, Тонка, Китук, това с баба, маба и така нататък, където всеки, защото, нали, как, той Думе правилно го каза. Това е такъв кост, братле, срещу нуба, дето всеки го храни за това нещо, нали така? Ако трябва да съм честен, не, аз никога не бих споделил кава нищо за женичката, свързано с нея, брат. Аз съм много такъв, не знам. Затова специално ми е гадно. Аз даже, пак така, аз съм реалист и според мен това, че той е там с нея е по много ред и други причини, братле, които по-скоро помагат на нея. Поред, да, бе, то това е ясно. Мисля. Така не, си то... мисля. Да, и аз така го приемам, аз затова и по-рано ти казах. И аз така го приемам, само че той знае много добре, че хората да. Това могат да го нахейтят, нали? Да, да, той не трябва да използва нещо подобно, на което той може да отговаря. Точно. Съгласен съм. И нали, все пак никога не бих такова, тя женичката даже е много готина, аз съм и гледал, видям и аз с нея, братле. Но точно както той говори тук, братле, той е човека, който също е използвал за контент, братле, да не говорим, че не веднъж. Но не ги такова, в смисъл, ако тук бях в разговор с другим, щях му кажа просто мъкне, братле, защото примерно, нали, всеки си има някакви виждания, деца вика на нещата. Да. И аз приемо не бих го споменавал, че е прав, прав е. Схемата с битовете не е ли стара? Не, бе, аз ги менкам върта ги да не се усещат върта. Например, как... камера, това не мога ме бадна от 4 години. Но пък без него не може да тръгне камерата. Другото оле, нещо, което... сега знам какво следва. Айде, бе, къде тука съм говорим... не върнал, бе, брат. Че обаче какъв го раздава, джи. И всъщност, щом такива неща... Малки неща. Гледа ли унурката? Абе, брате, аз много съм върнал. А, и зенката ли храни? Колко сме спиритуалистични. О, аз какво ви казах, че простака ще се подиграе на това, на това, което казвам. Ще е, тук някъде стигнах. Е... Нупка, брат, отворена книга си. Калене. Колко ти смешно звучи, но като се върна назад, наистина винаги има връзка. И сега просто трябва да открия кое правя неправилно. Май отдавна не съм ви показвал страх. Не, бе, аз му предлагам на нуба, бе. Нали така правят са американските контент креатори. Викат ги на боксови мачове. Нупка, нищо не съм ти в категорията, нямам проблеми с това. Излезни от тая мизерна стая, дай да пробваме, дай да видим. Аз бих се пуснал за порта и за контента с Друмев между живота. Да, и аз бих дошъл даже. Смисъл... Благотворителен стрим. Благотворителен боксов мач, брате. Са, тук има някакво проблеми обаче. Че той е повече във форма, от мен е повече във форма. Че аз бях години боксьор, бях... Не знам кое е нечестно в случая. Ама ще е готино, братле. С каски, с маски, с всичко, братле, че... Сега, каквото и да си говорим, съм си 100 кила категория. Зенка, той ако ти откажа, аж добър. Първо спираш BMW. Добре. Кисело газе, а... Той каква кола има? Той няма ли BMW и той? Не беше ли си купувал и BMW и той?
Да, с Versace спирачки. Плюс това не е от BMW-то, когато една кола не е поддържана като хората, е напълно. Е, брат, ти виждал ли си ги? Вика, това е много запазен екземпляр, братле. Взел го от някакъв мангал с Versace спирачки, братле. Смисъл, Versace спирачки, братле. На джантата има главата на Versace. Бате, аз съм циганин. Имам цялата колекция яките на Versace. Леглото ми отзаде в момента е с завивки на Versace. Ама на Porsche-то Aslon, братле, или на която и да е кила, братле, ходим с 65 лева е гравирането в люлин на Versace, братле. Ще е моя. Боже. Но нормално. Бате, според мен Друмев е много бърз, братле. Да, той наистина ще лети. И според мен ще ме измори много, братле. Ама game over if I hit once, братле. В смисъл... if I hit your line, even can Google can find you, брат. Смисъл е положението, край. Добре. Защо откакто и в моите ръце не се чупи? Какво имаш пред? Страхотната гледка. Уникална. Малко да седна, да се полюбувам на красивата гледка. Много е красиво. Ободряващо, успокояващо. Всички качества има тая гледка. И между другото е такива вид преумора, както не, в момента имам. Не, Versace е нищо. Туди кав сега сочи коратинец, брат. Versace е абсолютно топ цигански. Много ми кеф. Всичко имам на Versace. Обувки, легла, дрехи, мрехи. Всичко имам на Versace. Три чифта обувки имам, брат. Ама спирачките, брате, на колата. Преди години... Не, бе, интересно ми е какво казва. А пък и вие да не си правите... Паника таки. Сега, например, дори да получа, знам от какво е. Сам съм си виновен, че не съм си почивал и съм бачкал. То е хубаво да се бачка, но е хубаво да се почива, защото когато не си здрав, нищо не можеш да направиш. Дори вечер, например, вчера, след като спрях да снимам, след като завърших влога. Паника так има при всякакви хора. Мен въпросът е, че аз много мраза такива подхвърляния от хора. Какви подхвърляния? Вижте му модератор какво пише. Паника таки при мъж? Въпрос. Паника таки при мъж? Аз не разбирам, защото даже го дигах на въпрос това, бе. Въпрос. Давай, аз не разбирам въобще това защо се коментира. Не, без паника таки. Има такива неща, но проблема е, че този тип, като видя някакви пичове такива да говорят как аз имах преди, но вече съм окей, сещаш се? Малко е едно такова... Разбираш ли, много е тънка линията, видиш, лайсната е много, много, много тънка, човек. Аз преди мод... бях болен от 4 вида. Това го прави, чат, това го прави. Кой бе? Discord ето, мод. Той не знае. Той затова като си, верно е Discord мод, братле, дали е? Discord мод на някой е Discord котен се, братле. Той като си отвори Twitch, братле, for you page му е 3 страници, братле, така е 3 реда, жени, само някакви, братле, ASMR и в... Ход тъбо е, бата. Аз не, при мен не са... Много рядко се случва, защото аз се чувствам тялото, но той няма как да ги знае тези неща. Той е един чуфлек. Тъй като го гледам, не знам, на някаква игра поне добър ли или за нищо не става? Поне има ли нещо, в което и е добър? Да, или е добър само в хейтинето? Той в хейтинето не е добър. Не ме трогва. Голяване, но сега съм добре. Смисъл, бро, няма нужда, нали, да се опитваш да се чувстваме като оня, дето нон-стоп ревей. Смисъл, come on, малко по-така, разбираш ли? Малко по-така. Потренирах още много малко. Да. На тренировката започнах тотално да се го... Малко по-така, нищо му разбрах. Вече не разбрах. Отзад гледам някакви книги, има дали ги е чел, не знам. Моя български трябва да е по-зле от неговия, ама... Май... Губя. Скачам, ама падам. След това излизам, отивам до магазина, аз не мога да комуникирам с хората, мозъка ми работи на супер нисък процент. Не мога да бъда креативен. Единственото само за което мога да се мисля е почивка. И то знаете, че когато се преумориш, дори не можеш да спиш добре. За сега още спя добре. И най-гадно. А ще го гледа цялото клипче, това ми е интересно. Сипва ми през цялото клипче, не се кифи и го гледа. Тоест някакво психично разстройство е. Го кажа, че. Може да кръвно, бе, то не си заслужава. Защото не мога. О, братле, и сериозно ли? И какво? Моля се, превърти го. Няма да мога да я подавам, защото съм честен, аз като кажа, че преди много години. И също през цялото време сякаш очите не са добре. Сега сигурен съм, че много от вас, които имат паника атаки, които не се чувстват. Ао, тук събираме ясно. Събираме ясно. Са добре, си са го забелязали. Какво събираме? Мале, аз нищо не му разбирам. На 50% от това, където казва, не му разбирам. Очите си сякаш виждат добре, могат да четат супер надалеч, обаче сякаш очите им не са добре. И тегаво става. Ай, превърти го, да не гледам тая. Ай, там събираш някакви стотинки или не разбрах и аз какво събираш, ама... Някой може ли да ми помогне?
Какво събирам? Едно събира, събираме. Гоня, колко време реагира още на мен? Отначало си мислех, че... Бах, още 3 минути. Това ми се случва на мене, но пък всяко едно нещо, което се случва в живота е за хубаво. Дори и сега да ви се случва нещо лошо, то в бъдеще ще видите, че е било за хубаво, но единствено и само това може да го разберем, като стане бъдещето. А, много съм мъдър сутрин, когато съм се наспал особено. Аз съм един мъдрец. Ще отида на зъболекар да ме извадят. Ах, че ми става смешно. Един мой добър приятел Марио е сега написал в общия чат, като съзнам как станах инженер, ме е страх да отида на доктор. Това е много добро. И да, бях ви споменал преди няколко клипа, че дръжката ми на вратата на колата се изчупила. Хоря мой, това 2 седмици го траях. Е, чат, събирам аз, да знаете. Една сутрин станахме с жена. Събирам събовете в сак. Жената, тя е отключила вратата, не знам какво е направила, дали е дръпнала по-силно, каза, че нормално си е отворила вратата. И слезнах да видя, дигаш дръжката и дава свободен ход. Просто отвратително. Сега ще ви покажа. Е, тая дръжка се беше счупила и така като е дигна нагоре, буквално това ставаше и не може да се отвори вратата. И сега вече всичко е наред, отваря се без проблем и тая дръжка ми костваше 170-160 лева. Фалирал е! Не съм фалирал, брат! Нупка, не съм фалирал! Венката ма подкрепя, сапорта ма яко! Фалит? Мааааси! Не, той... Абе, брат, ти от ли си Йоан 18-28, той не може да фалира. Като живееш при баба си и вземаш пенсията, как можеш да фалираш? Трябва да спрат да й дадат пенсия, че да фалираш. И реално, защо ни е бе нас колко пари спра жалката ти дръжка, примерно? Ами, защото е контент, брат. Защо са такива, бе, брат? Защо си такъв, бе? От медитация и пак сме на... Правя, което е много гадно. Ама по принцип на тези хикс петиции казва, че дръжките са им много голям проблем и много се чупят през зимата. Но аз по чупене си мислих, че като е дръпнеш и ми остане в ръката. Не точно по този начин. Ето ги конете имат проблеми с дръжките. Найто, Бошка, мерси, че държиш, Найто. Какво ми се радва? Какво става? Защо слушаш? Нещо почна да се умилка в мене. Какво става? От какво са се? Зенката ли храни после? Много хора ми казаха да я махна тая кола. Аз не знам дали ще мога издържа да гледам да храни някой, който познавам. Мене ми е се тая, ама... Тава и друга. Не, адекватен е. Имам проблеми. Кажа, някой ще трябва да се лекува. Второ съм се оправил вече. Няма проблеми, всичко е точно. Това време е нещо малко, но предполагам се случва на стари колеги. Много е гнусен и гаден. Сигурно жена не е виждал в живота си. Бас си гаден. Не е вярно, не е вярно. Тук ще кажа, че това не е вярно. Имаше един клип, дет с главят компютъра му, имаше един негов приятел от много дълго коса, братле. Нупка, вземи се, изми малко, брат. Мириш ми от тук. Камерата. През монитора мирише. Но пък много си харесвам колата. This is fatality. С нея. Дори и толкова стара, да просто е страхотна. Не, не съм казал в клипите, че за първи път харесвам някакъв вид кола. Чай, Нупка, Нупка ли казах или Зенка, че си мислих за Зенката? Нупка исках да кажа, ако съм се объркал. Искаш да кажеш, че смърда ли бе? Едно в едно боксов матч призовавам го, предизвиквам го. Аз искам дуел. Искам дуел. Сега е в София. В момента е в София. Отиваме в Сиконкото в Люлин. Даже мога му вържа по пътя да го видят някъде оня. Отиваме в Сиконкото долу на зала. Те са мои хора, братле. Отиваме да правим, братле. Не, я знам, че не е хубаво да се привързваш към някакви материални неща. Не, той ме беше хранил на лято. Дойдох малко до магазина да си купя вафлички и количка. Режима да го... Nobody gives a fuck. Видял го гледа последния епизод на Емил Каменов. Абе, не знам дали е напред ли, брат му. Бам се, въобще няма и никакво значение. Затова му се вика е бак. Ама не, не, аз напред ли, брат му го знам, брат. На такъв човек да ми пипа колата. Сори, брат. Наречи ме... А, той сипва на всички ли, бе? Не само на мене в този клип. Е, той в предишния така прави. И ако му отвори YouTube канал, има по 100 гледания. Nobody gives a shit, bro. Както той каза. Някакъв посредствен... То дори не е посредствен Twitch стример. Аз го минах... по вилъри съм го минал сигурно в Twitch. Ето. То не е лъжа. Аз не знам, че да. Е по-малко вилъри от него. Ужас! Представи за нищо да не ставаш от живота и да живееш при баба си. Бах, брат! Тук живея аз! Тука си... Искам му се дивана да му отива на спирачките, брат.
Бух ли? Някъде. И тук, чайте ми коментарите, може меки, затова съм взел експедиция да мога да прикарвам там. Го намеря. Ей, чай ще пробвам другия профил. Много са хиля, ако ме е блокнал. Чай видео от английския профил, дето имам. Значи следващия път, като правя... Не бе, той ден ми е блокнал и той е канал английския, бе. Я вижте, има ли Instagram? Е, той Зенката играе някакви игри. Изпиши ли ти Instagram юзер? Ама аз не знам кога съм му писал. Стига съм обръщал. Сподели с някой нещо. Аз съм човека. Искаш да споделиш, например, че харчиш прекалено много на баба си пенсията. Е, такива неща. Няма проблем да го направиш при мен. Той не е сам. Ужас. Еми, това е като ти сам си виновен за някакви неща и после мисли целият свят. Аз, например, ако не харесам на някой клип или каквото и да било, дори аз си направя устата да направя някакъв коментар, разбираш? Дори максимално бих казал, бих го казал на човека, който създава контента, което не ми е харесало, за да си знае за напред. Имам пред за YouTube, защото това разбирам. И затова казвам, ако нещо не ми е харесало, значи най-вероятно не става. Няма значение, как ти да е. Стана ми интересно на нуба канала с 66-67 000 СВ, колко гледания има. И после погледнах моя с private клиповете, човек.